Как да контролираме нивата на кръвната захар? Избягвайте храни с висок гликемичен индекс. Избирайте храни с нисък гликемичен индекс и увеличете фибрите в диетата си. Това помага за по-бавното усвояване на въглехидратите и намаляване на пиковете на кръвната захар. Научете се да пресмятате въглехидратите. Определянето на максимално количество за всяко хранене помага за стабилизиране на кръвната захар и намаляване на калорийния прием. Бъдете по-активни и поддържайте здравословно тегло. Редовните упражнения и ограничаването на времето прекарано в седнало положение може да ви помогне да поддържате нивата на кръвната си захар под контрол. Правете разходка след хранене. Ходенето за около 15 минути след хранене може да помогне за контролиране на нивата на кръвната захар. Не забравяйте да приемате предписаните ви лекарства. Правилният и редовен прием на лекарства за диабет ще ви помогне за по-добър контрол и избягване на ситуации, опасни за здравето. Концентрирайте се върху емоционалното си благополучие и намалете стреса. Стресът може да предизвика освобождаване на хормони, които поддържат нивата на кръвната ви захар високи. Намалете стреса, доколкото е възможно, например, чрез упражнения, достатъчно сън и дейности за намаляване на стреса, като медитация или йога. Научете повече на framar.bg.